Медитация, влак до бъдещето. Седнете удобно и се настанете така, че цялото ви тяло да е максимално отпуснато. Вдишайте и при издишване почувствайте как се отпускате. Представете си, че енергията на Земята прониква в тялото ви през ходилата, а енергийният поток на Вселената влиза през темето ви. Тези енергии се сливат в блестящ лъч светлина, който обновява цялото ви същество и позволява да чувствате мъдростта и знанието. Сега, докато енергията протича през вас, се огледайте наоколо. Намирате се на железопътна гара. Влакът се състои от 6 блестящи сребърни вагона, които вървят по еднорелсов път, и тяхната крайна цел е време, а не място. Вижте табела с надпис "Последна гара, бъдеще". Влакът ще ви закара там. Качвате се в един от вагоните и избирате крайната спирка след 10 години. Влакът не отива по-нататък. Потегляте. Влакът върви много плавно и бързо. Край вас минават градове, хора, гари като неясни петна. Вие едва успявате да ги видите. И ето, че вече сте в бъдещето, на крайната гара. Слизате от влака в бъдещето и се прибирате вкъщи. Разглеждате в какъв дом живеете. Що за място е това? Какво има наоколо? Какви хора има до вас? Какво правите? Какво сте постигнали? Кои проекти сте реализирали? Какви са увлеченията ви? Какво сте разбрали за това време и какво сте научили? Колко пари имате в сметката? Разгледайте снимките в своя дом. Какви награди сте получили? В кои страни сте били? Разгледайте и снимките на хората, с които сте се срещали и сте приятели. Ето ви и вас. Какви сте станали? Как сте облечени? Какви са косите ви? Погледнете какво пише в здравната ви карта. Разгледайте снимките на децата си. Какви са станали, какви успехи са постигнали. И накрая, как се е променила вашата връзка с Божественото. Колко сте щастливи и дали сте в съгласие с душата си. Сега можете бавно да отворите очи. Ако желаете да продължите манифестацията, можете да запишете всичко, което сте видели. Постарайте се да пишете на отделно листче това, което сте видели във всяка област от живота си. Вдишайте дълбоко, затворете очи и при издишване се пренесете отново на гарата. Отново се качете в своя вагон. Сега влакът ви ще тръгне назад, към настоящето, но по-бавно. Следващата спирка ще бъде след 5 години. Слизате от вагона и търсите дома си. Влизате в него и разглеждате какво се е променило в живота ви за тези 5 години във всички области. Кариера,
приятели, обкръжение, духовно развитие, външност и имидж, финанси. Какво притежавате? Движимо и недвижимо имущество, образование, знания, деца, родители, съпруг, творчество и увлечение, здраве, порядък в работата, отношения с любимия, пътешествия и почивка. Още веднъж огледайте дома си. Може би самите вие искате да добавите нещо. А сега отново бавно отворете очи и запишете всичко, което сте видели. Вдишайте, затворете очи и при издишване се върнете при своя влак. Качете се в своя вагон и гледайте как на таблото светва следваща спирка. След 3 години. Минават гари и ето, че влакът спира. Вие слизате и отивате към дома си. Влизате в него и се оглеждате. Какво виждате сега? Какво искате да видите в живота си след 3 години? Какви ще бъдат вашата кариера, приятели, обкръжение, вашата външност и имидж, вашия дом и вашата кола? Колко пари ще имате? Какви успехи ще постигнете? Какво ще бъде здравето ви? Кои проекти ще можете да осъществите? Какви ще станат децата ви и как ще се чувстват родителите ви? Какъв ще стане вашият мъж? Какви творби създавате вие? Какво ново разбирате? Какво научавате? В кои страни пътувате? Какви са вашите увлечения и занимания? Как ще се промени душевното ви състояние? Отново бавно отворете очи и запишете на отделни листчета всичко, което сте видели този път. Вдишайте. Затворете очи и при издишване се върнете на гарата и се качете във влака. Виждате на таблото да светва надпис за следващата спирка. След 1 година. Влакът набира скорост и лети към следващата спирка. Вие излизате и отивате към дома си. Там виждате какво се е случило с живота ви след 1 година. Разгледайте всички области от живота. Работа, приятели, обкръжение, благотворителни проекти, духовно развитие, вашата външност и образ, парите и новите ви придобивки, апартамент, вила, кола, бижута и така нататък. Новите ви контакти и нови тренинги, вашите деца и родителите, реализираните творчески проекти, увлеченията и здравето, отношенията с любимия, пътешествията, екскурзиите в почивните дни. А сега бавно започнете да излизате от своя дом. Отваряте очите си и записвате всичко, което сте видели. Вдишвате, затваряте очи, издишвате и бавно се връщате на гарата. Отново се качвате в любимия си вагон и виждате на таблото следващата спирка след 6 месеца. Влакът стига много бързо до нея.
Отново влизате в дома си и виждате всички области от живота си. Кариера, признание, приятелство и партньорство, духовно развитие, външност и имидж, финанси, придобивки, обучение и развитие, семейство, деца, родители, роднини. Вашите творения и увлечения, редът и комфортът в дома ви, вашето знание, отношенията с любимия, пътешествията и почивките, други проекти. Въздъхвате удовлетворени и спокойно се връщате в своя вагон. На таблото е следващата спирка. След 1 месец. Отново влизате в дома си. Оглеждате всичко, което бихте искали да видите след месец в живота си. Във всичките вече изброени области сядате зад бюрото си и пишете какво бихте искали да направите за следващата седмица и се връщате в своя влак. Накрая влакът ви докарва до настоящето. Но все още оставате във вагона и изброявате на ум какво сте искали да направите днес. Вдишайте дълбоко и усетете как тялото ви се изпълва с радост и благодарност. Издишвайки, усетете как слизате от влака. Отново вдишвате и при издишване се връщате в реалността. Тази медитация може да ви отнеме около час за пълно изпълнение. Старайте се да записвате всяко желание на отделно листче, така че после да може да ги размествате и оценявате.